Аз знам и ще ти кажа. Разочароваме. Можеше да покажеш на какво ниво си, но ти не го направи. Направих каквото можах. Явно не е достатъчно. Поздравления, Соколи! Липсваше ни на терена, но все пак ги победихме, видя ли? Така е, липсваше ни. Дано за следващия матч си с нас. Довиждане. Ей! Знам, че днес не ти беше ден, но не се тревожи. Всички имаме такива дни. Подиграваш ли ми се? Това ли е? Смешно ли ти е? Отговори ми! Смешно ли ти е? Не, нищо не съм казал. Спрете! Стига! Спрете! Ей, стига! Няма нищо, няма нищо. Пуснете ме!